Падаш? Падаш? Опа, Лянка! Айде, ставай, ставай. Няма страшно, ставай. Айде, дигни кончето сега. Кажи, конче, ставай. Емилио! Лево, десно, втори София тесна, а? Обратно! Другия крак! Другия... Абе, ей! Не назадна, бе! Лева, десна и ще стори София тесно, ми се струва. Тука, бе, ела. Другия крак. Моля аз да се кача. Чай. Ето. И аз се качих, ще ме возиш? Ще ме возиш? Не. А, добре, не. Слизам. Тука, бе, ела. Нама! Ди! Айде, леко, ди! Леко! Ставай, де! Искаш ли помощ? Дай ръка, дай ръка. Дай ми ръка. Набий го кончето. Набий го ице, набий го къде те бутна. Бой! Набий го там. Шутове, плесници. Набий го. Би, а така, що буткаш ти? Шутове, тупаници и рентгенови снимки. Що буташ итко? Шут, дай шут. При шефа на Пирогов, Любо. Айде сега ти падни. Аз на вечер, като водихме на момиче до Пирогов. Разправяй. Ама... Айде, нека ти е. Набий го сега. Шефа на детското търсене. Аз въобще не имам... Аз съм мъртво пиян, ти говоря. Шефа на детското търсене. Те не могат ме разберат. Кой? Извинете, не ви разбрах. Шефа на детското Любо. Се казва. Нека ти. Шут! Давай, шут! Е така, шут! Айде, те уча се биеш, хайде. Айде. Дигай гарда. Е така. Е така. Давай. Дигни. Дигни ръцете. Веднага. Веднага. Трябва да те научим да се биеш. Да биеш бащата след малко. Айде, изправи. Не оттам. Не е тука, не е тука. Бои. Бои. Пай. Пай. Не. Пай. Ела е от тука, така. Ето. Дигни го и го служи. Чакай, чакай. Искаш ти помогна. И сега го остави сами и бягай настрани. Остави, остави. Му трудно си. Няма. Я го наритай. Шут! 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 Давай шут!
Си затваря очите. Там ще паднеш на дупката. Чакай. Чакай ти го премести сам. Елай тук. Ма не се дръж за него, ще обърне това. Искаш помощ? Дай ето, дай ръка и се качи. Дай ръка. Остави. Ма той така няма да се научи. Да, бе, няма. Само една идея му помагам. Не го слагам аз. Как се обърнеш, как се стоеш? Какво прави? Я как прави кончето, я кажи пак. Я виж, как прави кончето. Хо-хо. Какво при кончето? Биби. Би лошо конче. Не, цункай кончето. Сега как ще цункаш ти на земята, знаеш? Той се опитва с слъзка. Кай, да, кажи му кай. Кайо! Кай, аз си отивам. Кола, чао, лека нощ. Кажи му нощ. Я го бути да се вози, айде. Ма по-голямо е. Абе, че по-голямо е. Да ти го дам ли?